двамата братя поздравяват чучу си с един мазен кичек. Двамата Бошко си поздравяват кума. Двамата Бошко си поздравяват кума. Специално за него. Специално за кума.
чудесни сте, чудесни сте, но време е за големия дар. Да се изчисти, за да може да се видят подаръците. Майката и бащата на младоженеца имат прекрасни подаръци за тях. Ждарчо, не се смей, и твой ред идва. Добре, булката къде е? Е, тук пред камерата, Булка, ела, заповядай. Ти си център на вниманието тази вечер. Така. Да видим подаръка на баба Бонка, майката на зетя. Дарява златни обици на снаха си, да си ги носи със здраве. Ето, веднага ги кичи. Продължаваме с подаръците. Баба Бонка е щедра към снаха си. Ах, тази кърва. Един златен пръстен, уникален. Продължаваме с подаръците. Златна гривничка за снаха си. И още има златно колие за снаха си. А, щедра, щедра. Thank you.
За зетия Цанко майка му подарява златна гривна. И един златен пръстен. Продължаваме с малката бонита принцеса, златна гривничка от баба Бона. И също едни златни обици също за малката принцеса Бона. Златна гривничка също пак за снахата има. Дюсе и бията също кани всички гости и ви моля едноминутно мълчание за баща му и майка му. Благодарим ви, живи и здрави. Сега да дойде Божидар да се дари. Чакаме Божидарчо. Божидар, дай да видим колко си щедър. Малко е така. Еми ще ги даваш, какво ще правиш? 50! 100! 150! 200! 250! 300! 350! 400! 450, 500, 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000 лева дава Божидарчо брата на зетя да е жив и здрав. И скоро време на неговата сватба да се радваме така. С приятелката си. Нека са живи и здрави. И един хубав кичек веднага, веднага за брата. Айде, специално за Божута!
Благодарим ви, благодарим ви. Чакам и кума. Кума интересен. Куме. Кума иска един албански кичек, 2 минути поне. За настроение на кума, защото знае сега какво ще става. Хиляда лева да кума и една пара на музиката да е жив и здрав с цялото си семейство.
Да дойде доча с децата си. Айде! Затова, Алеша, 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700, 750, 800 евро дава да е жив и здрав. И майката дава 10 точки за най-добре пече. 5 минути, 5 минути. А да видим сега доча, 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 дичито, дичито. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 лева дава да е жив и здрав с цялото си семейство. А, продължаваме. Добре. Демирчо, фашкията, 100 евро дава да е жив и здрав. И 10 палки. Дядо,
20 от майка ми и от баща ми, които вече не са между живите. Това е подарък на дида. Заповядай, диди. Това е подарък на Цанко. Това е много скъпо нещо, много скъп подарък. И от баба ти, от дядо ти. И на малката Бони подарък. И на малката Бони подаръка, макар че не са помежду нас, но помислиха предварително. Това са уникални подаръци, младоженци. Уникални подаръци са това нещо. Доживяха да са между нас. Билхане, един хубав кичек. Златка да заповядат. Чакам Ива. Кичек! Thank you.
Играхте ли хубаво? Аз сега да видя парите. Симеоне, къде отиваш там отзаря? Ето, добре, тук сме. Видяхме се. Симеон и Жана, 50, 100, 150, 200, 250 евро дават да са живи и здрави. И продължаваме с кичека. Набоян жена му! Чай да видим се парите. 50, 100, 150, 200, 250 евро дават да са живи и здрави с цялото семейство. Кичек! Кичек! Yeah.
Дъщерята на Здравко и Дуда. Здравко и Дуда. Сестрата на Бонкава. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500. Киче! Бакжанов бе ли? Гъзинде. Турбомашина. Evet. Кичек! Кичек е на Вилхан Ванчев. Айде! Айде! Данчо, 50-100, са живи и здрави. Чакай, чакай, чакай. А, Кичек, добре, продължаваме с Кичека.
Благодарим ви. Имаме ли още дар? Баба Мина! От Стара Загора! Праща в левови! 100 лева! 200 лева! 300 лева! 400! 500 лева дава да е жива и здрава! Бонка изпраща 150 евро. И Борката също изпраща 150 евро. Митко 300 евро изпраща. И Митко изпраща 300 евро. На Руба Синей. За са живи и здрави. Айде, до сега не чуваме. Айде. Се дареват. 100 лева, 200, 300 лева да са живи и здрави. Продължаваме. Асен, баба ми и дядо ми, Асен и Ивана. Асен и Ивана. 100 евро. И един хубав, красив кичек за тях. Чакай. Дървара и Веса. Дървара и Веса. Ицу Дървара, 100 евро да са живи и здрави. Давай ми охранете си. Продължаваме. Тук сме, за да продължаваме. Така, камерата, да хвани.
Васко и Гета. 50 евро изпрати. Дима и Златка изпраща 50 евро. Слави и Зуза изпращат 100 евро. Андрей изпраща 50 евро. Андрей и Гита 50 евро. И Чичо и Яво и Леля Стевка 100 евро. Да са живи и здрави! Кичек! Имаме сега един малък дар там да продължаваме. Те ще ни кажат кого трябва да извикаме. И следващи ще бъдат сватовите. Пригответе са сватови. Снахата и зеца след мене, давай. Където съм аз и ви сте там. Иначе няма да ме слушате ви. Сега ми се падна да ме слушате. След мене. Чакай сега, кажи ми и ми. Васко и Таня Камбурви, 70 евро, да са живи и здрави с цялото семейство. Кажи ми на име. Динко, Пликчето, да е жив и здрав с цялото семейство. Тошко и Ваня Камбурови, Пликче, да са живи и здрави. Данчо и Вълчо от България също се пращат дара, да са живи и здрави. Гошо и Веса, 60 евро да са живи и здрави с цялото семейство. Горе, брачето, горе. Величка и Мишо. Чакайте малко, не бързайте, Мишо, ще ти взема парите. Няма да бързаш. Тука съм да ти взема парите. Величка и Мишо, 100 евро да са живи и здрави. Най-добрата украса в Кипър правят да са живи и здрави с цялото семейство. А, ви минайте, ви минайте, ви минайте. Те минаха. Асен Асенов от Съединение. Отваряйте да гледа. 100 евро да е жив и здрав с цялото семейство.
Музикантите, айде, айде, давай свири! Дядото Кирчо на зетя, на булката бащата и майката имат също дарове, прекрасни дарове. Швърлям тази. Манчев, Гелбрай, сен, Гелбрай, янымда, амбрайм бенбен, гел, анлышыжа шынды. Няма спирани. Санко и Данчо, тука. Опа, браче, ти си тука, Данчо. Къде? А, и той тук. Абе, къде са криш? Не мога да те гледаме. Бучи, мога да те виждам. Сега чакайте малко с подаръците. Искам внимателно да се снима, да се гледа какво дава майката на булката и бащата на булката. Така, прекрасен ланец на зетя. Наведи се малко ли? Уникален ланец на зетя. Майката на булката дава. Продължава с подаръците. Златен пръстен. Тя ще каже, тя казва. Баба ти казва кога ще почва музиката. Аз ще слушам сега нея. Така. И така за дъщеря си специално колие. Уникално. Продължава с подаръците. 12 грама. Така, я да видим какво е това нещо. Дай камерата да го видя, не аз. Гривна на Rolex. Уникална гривна на Rolex. Подарява на дъщеря си. 9 грама. Продължаваме с подаръците, не спираме. Щедри, дядо, баба, ба. Щедри са. Златен пръстен. Два златни пръстена подарява също на дъщеря си. Освен колието и гривната. И продължава пак с златни обици, прекрасни. Да ги види камерата. 4 грама. И продължава, не спира, щедра майка, щедра. И за малката Бони даже има златен синджир. И продължаваме, щедра. Златна гривна на малката Бони, принцеса. Общо 50 грама злато подарила майката на булката. Манчев, айде бате. We'll be right back.
150, 300, 350, 400, 500, 550, 600, 650, 700, 800, 900, 1000 евро дава и продължава. 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000 и продължава! Аплодисменти, продължава! Поздравявам всички гости, приятели!
отпусти се малко, а назовей и да ми е сладко. Отпусти се малко, а назовей и да ми е сладко. Дай да видя колко ти бива, завърти се малко, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака, дърпат балоните до сутринта, майко до сутринта. Дай да видя колко ти бива, завърти се малко, така дай малко нядасно. Тази вечер умора няма, всички на крака, дърпат балоните до сутринта, майко до сутринта. Но след малко, изчакайте малко, ще ви гадам, когато бабата мине. Бабата. Бабата и дядото. Най-добрия в кипър играча. Да продължава кишеха за бащата на булката. Дават 10 точки.
трябва да гледам и на булката. Ади, бабо. Имаш ли нози още, бабо? Аз не мога нищо да чувам. Имам, че. Тук, ако може да чуя да ми кажеш на мене, аз изпълнявам. 6 стола е тук. Колко? 6. 6 стола тук дядото на булката иска. Ето тук празни 6 стола. Ето тук ги иска наредени. Айде ударете едно рамо, дайте сега нещо тук. 6 стола, дай, так, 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 так. Виж колко хора сме тук. 6 стола не може да сложим. Ето тук нещо невиждано. Много мода. Така. Бабата също да седне, дядото. Прекрасни са. Надявам се, че ще имат снимка даже. Така. 6 чаши уиски. 6 чаши уиски, веднага. Веднага, по най-бързия начин. Съгласен съм, когато кажеш, че да се почерпят святията. Аз ви казвам, че това е нещо невиждано. А, той казва. Добре. Много са бави ти нещо. Малко по-бързичко. Малко по-бързо. Айде, че няма време. 6 чаши уиски, те ли не можахте да ги направите? Браво. Браво. Е, това е. На дядото малко повече си пи. Искам да го видя пиян. Ама... Чакайте сега. Сега говори на мене. Белхио. Латко, Манчев. Гелбрай, чабук. Ам браджа. Чал, шижам брай. Ам брай. Евет, браса. Сенден. Ами да ти видя се, да те видя колко си щедър към младоженци си. Ади де, ти без пари искаш да играеш. Ади да те видя. Бабата на булката. Айде да видим тук как става. Така. Златен пръстен, който е нарисуван от Крит. Остров Крит. От бабата на булката за булката. На Цанко зетя, бабата на булката дава златна гривна. Лично зетя си га избрал. И на малката принцеса бори една гривничка. Общо 12 грама злато дава бабата и дядото на булката. Са живи и здрави, да са живи и здрави. Аплодисменти наистина заслужават тези аплодисменти. И не се свършили! Бързате да правите апресмети. Бързате. Защо? Ами, слушайте. Чакай, още не сме свършили. Не сме щедри. И сега парата излиза. Парата. Така, продължаваме. Свърших ми с злато, почваме с мангизите.
200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Чакай се, чакай се. Баба е, но булката дава 1000 евро и 12 грама злато. Чичо и Бончо, първи братовчет на майка и 100 евро праща от Германия. Да е жив и здрав. Така, играча изкарва още една пара, специално за музиката. Кабазурна Мачев. Благодарим, благодарим, благодарим. Прекрасни сте. Сега Чичо Мариан и Леле Сийка. Сто. Двеста. Триста. 400, 500 евро дават да са живи и здрави с цялото семейство. И искат кичек, дават 10 палки и искат... Балкона кичек. Балкона кичек. Оно евро, балкона кичек.
следващия. Васко и Пепа минават. Дай да ги видим сега. Кай Васко Трикас. Големите пари да гледаме. Айде да видим сега. Чакай сега, аз не гледам. Ко да кажа? Кай, да видя. 100! 2, 150, 170, 190, 210, 230, 250 евро сага да е жив и здрав с цялото си семейство, Васко и Пепа. Кичек! Сега нетка, лелята на булката, нетка, 50, 100, 150, 200, 250, 300 евро дава, да е жива и здрава. Само за Нако барабаниста. Не знам. Специално за Мако барабаниста, най-якия кичек! Ако искам нещо с барабаници. Така, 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 чеку, чеку. Айде. За ваш колега. Айде. Направете нещо за ваш колега. Айде, Мако, ти си. Давай, Мако, ти си. Давай, давай, давай. Там презека, презека, презека. Дойде. Чакам ги, тука. Тука, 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 тука. А, Сашо! Сашо, Сашинка, Сашинка. Я ли люблю си, Сашинка. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400 евро дава. Чичи, Сашо, да е жив и здрав с цялото семейство! С цялото семейство! Кажи какво да свирим! Чакай, чакай! Ще чакаш! Якичек!
Следващия. А? Тежката категория Тайсона. Сега да видим тежки пари от тежка категория. Аз знам какво говоря. 50, 100, 150, 200, 250, 300 лева дава Тайсона. И майлкия Тайсон дава 100 евро да са живи и здрави за цялото семейство. Най-мазната девятка! Янка и Павката с децата им. Батя, да гледам на дансинга, къде сте? Най-важният човек ще плаща, най-добрия. 20, 40, 60, 80, 100, 150, 200, 250. Кючека на 50 цент. Сега. От тебе.
следващия. Да. Айде сега да заповяда тук моето семейство, братчета Матю. Айде, едно, две, три, ряз, едно, две, три, ряз, едно, две, три, ряз. Дай да ви взема парите да се тръгвате. Един, два, чекай и тръгвате, един, два, чекай и тръгвате. Айде, че няма време, няма време. Чакай малко сега, добре. Плаши ли се, като ти извиках? Чакай сега, чакай. Сега. Добре. Айде. Един хубав кичек. Продължаваме. Айде, Матю. Матю и Пепа. 100. 200 лева. Най-доброто от оркестъра. Айде, Кириле, сина на Зарко. Ай, пъбърчиста на епарзик, тарикат си иначе. Който взема, прибирам. Прибирай, брачет, сега ти са падна. Айде, брачет, давай. 50, 100, 150 евро. Ке чека да продължава. Следващия. Тук моята жена се даря. Как ще свириш, не знам. Как ще свириш, не знам. Не знам. Беним ханам буна. Жас. 100! Продължаваме.
200, 300 лева, Саня, да е жива и здрава с цялото семейство, с цялото си поколение. Онуци и всичко. Продължаваме с кичека. Сега карам тежката артилерия. Тежката артилерия. Заповядайте, заповядайте на дансинга. Заповядайте. Няма къде да се криете. И вашите пари ще вземем. Айде, елате тук. Еми, няма къде. Кай, къде ще идите? Давай. Половинки чек взимам парите. Половинки чек взимам парите. Половинки чек парите взимам. Половинки чек парите. Днеска ми се падна. Утре няма. Свърши. Аре, момчета, казвайте. Имате си шпикер. Давам микрофона, оправете се. Давам го и се оправете. Щом, зетя казва, готово. Кой ще е шпикера? Само искам да ти благодаря първо, че му отърваш. Добре, мерси, брат, че ми даваш то. Малко фристайл, моля, момчета. Фристайл, фристайл. English, freestyle, freestyle. Some much horror. R&B, Marco, R&B. Oh, yeah, come on, everybody. Yeah, oh, yeah. Are you coming? Benim ömrümsün, gülümsün. Aynı bizim
köşesi, ciğerimin köşesi, canımın inercini benim kızım. Baklava samsası, çikolata tatlısı, mahallenin farklısı, dünya markası. Baklava samsası, çikolata tatlısı, mahallenin farklısı, dünya markası. Али, доверимся, кой ще изкара първо. Али, чакам, няма да пусна музиката, никой няма да свири. Някой трябва да бърка в джоба си. Кой ще бърка в джоба си първи? Тарикат! Ай, тарикат, парсака! Искам да ти гледам парите. Ари, снахо, снахо, не го гледай в очите. Ще взема парите. Е, да, не, тук... Да има за музиката. 50! 100! 150! 200! 250 ли дарява моя братовчет Йордан със своята прекрасна съпруга да са живи и здрави с цялото семейство. И една огромна хубава целувка. Айде!
Шпикера, специално за Шпикера! Благодарим. Следващи. Добре, врачите ми. Само едно име да взема. Васко и Ваня. 100 евро да са живи и здрави. Кой се бърка? Одандос! Колко това? 120 евро дава. Жив и здрав със цялото семейство. И 3-4 големи, огромни силовки. Който дойде от Германия. В момента е в болницата, момчето. Претърпя един малък инцидент. Много го обичам. Зете много го обича. И скорошно оздравяване и да седнете, да седне с него на маса по най-бързия начин. 200 евро! Пожелавам му бързо оздравяване и да дойде на масата по най-бързия начин. Така.
Специално за Тошко. Нещо от душа. Следващия. Динко GSM от Стара Загора. 100 евро, 200, 300 евро дава да е жив и здрав за цялото си семейство. И един подарък и една целувка от назета майката. И има едно страшно прозвучане. Казал мъжки кючек. Следващия. Кой ще е следващия? Айде. На Митко жената. 50. 100. 150. А от България изпращат Митко и Миша. 50 евро. Са живи и здрави. Добре, добре. Добре, окей. Таня и Слави. 50, 100, 150. Миро. 50, 100, 150. Гошо и Мина. 50. Да са живи и здрави! Следващия! На Станчо жена, Станчо и Надя. Станчо и Надя! 50, 100, 150! Да са живи и здрави с цялото семейство! Чумлекарски кичек, брат! Чумлекарски кичек!
Мишо от Ларнака, за всички негови приятели, на Цанко и негови 100% взимаме от бялото. 50, 100, 150, дай жив и здрав са цялото си семейство. Кичек, яко! Oh,
Браво! Тошко и Пепа от Ирландия спразиха 100 евро да са живи и здрави за цялото семейство. Кичек! Нека сестрата, племенникици да станат, тази маса нека стане. Аре, диче, давай. Йордане, къде си? Кай Йордане си? Йордане? Аре, кандърла. Дюсебията, чака. Дюсебията също има някои изказване. Специално за Дюсебията казалнъжкия. Чека да продължаваме!